Сега снимам мъкна. Иначе ова е Јасмин от Србија. Јасмин си познат као MC Стојан. А ово Банди Чемил. Емил. Чао Джей Кук vs Джус, мамина лепота. Ај сега малко ти върти на към мен. Снимай малко. Мамина лепото, ако би те смото, От по-близко така да може и аз съм Джус. Не църно, бе. майстор. Кара върте. Синото съм видел. Брате, минли. Добре изгледа, не? Не, бе. Мислям, може има зум и там макрокавър да се допарива, разбираш. Само не е много, трябва време да... Айде, но ова екипа не. Айде, мала. Мала ова екипа, айде. Мала. Айде. Педера. О, за YouTube. Форема, Гучито Форема. Снима, мами. Снимай ова малко. Тука бе, снимай бе. Я бе снимам. Копук. Айде, реди место. Чекай вас сцена сега. Да Айде, снимам ти камерата, а? Айде. Айде малко. Чекай бе, мачо. Чекай бе. Де, Абе там, ошеднъшки абе там светлото дай. Ошеднъшки дим. Вау. Вем си стоя. Не се баш. Чекай па изумим, ами що не ме подпити? Вау, да видиш. Камера не е рано, да видиш. Дойди. Ай, Дойди сам. чекай. Абе нека те изчуре малко типа. А? Много е да разбираш. Мачо, тръгни главата от мен. Да. Абе, забавам се. Де за камерата? Ало, живо. Главе. Тук въртеме се какво. Ало! Гледай, целият се гледа. Само светлото от димата се гледа. Ау!